Да си пъхне главата в цвете, което си поиска. Защото... Не знам така пише във Фейсбук. Моля да кажа нещо. О, да, обичам да чакам. Задръстванията. Ало. Я карам буки. Ако някой иска да го добави, да пише кай, да пише лайк. Това беше Кайчо Ненамония. Ако някой иска да го добави, да пише Иван Георгиев. Супер! Това е предизвикателство да си пъхнеш главата в рози. Не знам. Няма как да стане ударим. Ей, къде? Аз го правя постоянно и от нас имате чао, защото направихме много дълго клипче, което не трябваше да го правим и от нас имате чао. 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 Goodbye. Goodbye.